Той как Кармен вика духовете. Има ли някакъв дух? Вижда ли ми сърка? Да, защото съм аз яде. Не ми се движи вече, чакай. Има ли някакъв дух? Предавам се, има ли? Тя тази досадна муха убия. Чакай да си химикалката ще сложа. Това не става. Има ли? За кой път го правиш? О, така! Чакай. Има ли дух? До сам мисля, че трябваше да е станало. Има ли дух? Май трябва смешни. Или банята да отиде. Муха. Какво ще е после аз стопанта от туалетната, че ние ли ще излезе? Добре. И ние открихме в паранормална активност, че Тук няма. И сега шкафа се отвори и един... Не, моля. Май няма да спиш до вечер.